Здравейте, скъпи ми астрозончета! Ето го и моят кратък ритуал за избавление. Повтаряйте на ум или на глас. Старата година заминава. Новата нов път ни дава. Всичко лошо оставете, зад гърба си го хвърлете. Както вятърът разгаря огъня и всяко нещо в пепел се превръща, така и моите незгоди завинаги си заминават. Изгарям своите любовни проблеми и път за новата любов отварям. Изгарям своята липса на партньор и път за новата любов отварям. Изгарям своите финансови проблеми и път за благоденствието аз отварям. Немотията изгарям. Изгарям своите семейни разправии и път за хармонията аз отварям. Изгарям трудностите в работата и път за разбирателство отварям. Изгарям болестите и път за здравето си аз отварям. Така да бъде, Господи, води ме и пази ме. Нека реченото ми да бъде сторено. Амин и благодаря. Обичам ви, вие бяхте с мен Теди и Астрозона.